колеги в канала ми. Както обещах, ще ви покажа как съм вградил 9,6 инчов таблет, момент да ви го покажа, в на Passat B6. Ето го таблета. Alcatel One Touch Pop 10. Много хубав таблет според мен. 4 ядрен, 1 гигабайт RAM, мисля, че беше. Работи си нормално, всичко си му е наред. Най-хубавото му е, че няма марки, няма нищо. Идеален за вграждане според мен. Идеален просто. Батерията му държи супер, много време. За сега съм на батерия, не съм го свързал още. Момент да го изключа, че е много голям и ръката ми не може да го обхване даже. Ето отзад ще го сложа временно. За сега не съм го свързал с ток, защото търся 12 волта през контакт. Мисля да пробвам тук от копчето дали идва 12 волта на контакт. Тук от ключа за паленето много трудно се валят тия пластмаси, дори не знам как се валят долу. Не искам да ги изпочупя. Значи това, което съм направил. Тук какво съм правил? По тези съм ги счупял, отрязал. Тук има едни работи, които стърчат. Това влиза в... след малко ще видите. Просто да се центрира цялото радио тук. Тук изрънчах малко, не знам дали се личи. Да, личи, защото таблета долу идва малко, почва да идва тесничък. Много внимавах тук да не отрежа нещо и мисля, че няма нищо. Ако съм отряскал тук, обаче той така си и беше малко. Нищо няма. Не се личи. През телефона изглежда като не знам колко, ама иначе си е наред всичкото. Тук тези работи ги отряза, въпреки че не беше нужно, честно казано. И маят малко. Пречаха, да. Щом тук идва и го рязах, значи ще направите си сметка. Да, не може без тях, да. И тук стърчат и работи с пластмаса, с дупка, която влизат тия зъби на другата пластмаса. Това е за airbag. Направил съм го с друго джакче с цел, защото е преместено. Сега ще ви покажа след малко. Другото си е стандартно. Това си ми е джака тук. Евробукса или както там се води. Така. Друго. И тук горе. Не, нищо не съм правил тук горе. Тук се стои това зъбче, не пречи. Пишка, се завини. Това не пречи. И винта съм сменил. Тук пречи винта. Пък може и да не пречи. Първоначално мислех, че пречи, обаче не съм сигурен. Както и да смени го с пробих с една бургия да стане като да може да влезе така със скрита глава. Бе. Това е. Друго не съм правил тук. Сега лайсната да ви покажа. Е тук на светлината. Как да го покажа? Лайсната е... Ето така съм го изровил. Вижте как отстрани. Точно за таблета да пасва и да докосва до тази пластмаса. Екрана му да може да изглежда оригинално. Това съм го отрязал тук. Този зъб, вижте как съм го направил. Този зъб има стени тук. Той се личи къде е отрязан. Чакайте да фокусирам. Не знам дали се вижда. Вижте как съм го отрязал, да мога да запазя зъба. Малко е уйка, обаче. Държи. Тук малко съм го изпоотрязал, защото зарядното точно тук се пада. Другия, както виждате, го щупях. Не можеш, пречи. Пречи джака точно за 3-5 джака за музиката, точно с него минаваш и не можеш пречи. Сега ще ви покажа за след малко. Защо пречи? Тук има и незавието. Съм ги отрязал, имаше и незави, отрязал съм ги. Тук имаше и пластмаса, търчаха, тия за нищо не бяха. Съм ги отрязал. Всичкото съм го отрязал. Тук съм сложил хартинчето, с където долепя таблета да го отраска нещо. Така, най-важното, което съм направил, долу най-голямата промяна. Значи, виждате, фана съм го и с нелепенки, малко е циганско, обаче някой да го гледа отвътре.
Има и една кукичка, тук съм измислял едно желязце, с което се хваща, в момент да фокусирам, с което се хваща да долу там влиза. Над, тук в тази дупчица. Тук в тази дупчица влиза, където влиза и зъбчето и на панела на климатроника. Виждате как съм го отрязал, пак, за да виждате как той се вижда, да може таблета да легне. Оградил съм лампичката и съм сложил отстрани платката с двете диода, са през две дупчици, минават през стената на пластмасата и светят долу. Това съм го заградил с разните късута и бакуци и пластмаси, с канаколит го лепях и после го пръснах черен спрей да прозира. То даже малко си прозирал още. Ние има го и черен спрей. Зеленикав или някакъв там спрей, както и да е, не прозира. И да се свети долу на лампичката за оф, дето святка оф. Святка, обаче малко наполовина святка, обаче не е болка за умиране. Долу винта е скрит на тази, виждате. Имаме едно копчанце, което сега ще ви покажа малко за какво е. И едно копчанце имам монтирано. От платка, виждате как е скрито. Тук е опита ми за на друго място да го сложа, обаче реших да е по-навътре, да не се вижда. С пак е с такова джакче. Това е за airbag, с друго джакче, защото виждате сами платката как е изместена настрани. Трябваше да е наобратно и да сочи на другия край. Обърнах на не знам колко градуса се пада наобратно. Така че ми свърши батерията на телефона. Това е за лайсната. Следва да ви покажа стереото. В момент да не отраскам нещо, най-вероятно ще отраскам. Ето. Това е по българина версия, диска го няма. Тази платка съм я сложил и си е свързана. Както виждате. Защото това е копчето за пускане тук. Като го натискате, се пуска. Тук от горните копчанца, които беше горното копчанце, това е CD, дето пише. Оставил съм платката, ако махна акумулатора, да не съм мъча, да правя щурци, да разглобявам всичкото. Просто отварям, тук дърпам го това. Много рядко. Вече съм 1700 км минал и не съм отварял, не съм махал акумулатор, още не го махам. Той задържи за сега. Всичко на главата. Жичките са от копченцето. Защото като дръпнете ключа, като извадите от контакт и ако дръпнете ключа, ако си там е на контакт, може да пие радиото, тук идва ток. Ако извадите ключа, изгася и трябва да го пуснете стереото от това копченце. Знаете как е оригинала. Жичките са от точно това копченце от натискането му. Измерял съм къде са. Съм пуснал едно копченце и съм пуснал една жичка с джакче, естествено да мога да вадя таблета. И това води до другото там, където ви го показах. Към копченцето, с което пускам. Да мога да си пускам таблета, когато съм спрял някъде и не съм дал на контакт. Това е, диска съм го махнал. Екрана съм махнал всичките там букси и глупости, там беше свързан към и това бялото. Върви грешка, не дава, отзад ми е свързан по начин, на който другото ми видео е. 3 и 5 джак, ето как съм го направил, да може да напречи, виждате. Съм го драл, съм пластмаса, съм свалил всичкото. За да може така влиза да не пречи. Сега ще ви покажа след малко. Така, тук отпред съм сложил и не до напрени, колкото и грозно да ви се вижда. Обаче не се вижда. Като таблета е сложен, така че няма кой да ми го гледа. Сложил съм ги за да се отраска таблета и да допря на тях. И да може като вкарам лайсната и като натисна, самите до напрени го държат таблета натиснат хубаво към пластмасата. Не е много, разбира се, защото се щупи. Колкото трябва. В момент сега да видях, че всичко да завия тук това нещо. И пак ще ви покажа. Ето вече го завих. Жичката стърчи от тук. 3,5-то. Малко ще мушна навътре. Я мушкам по принцип. Да не ми пречи тук като слагам таблета. Трябва да ви го спестя това тук. Сега си губя времето само. И ще ви минем рака да гледате. I'm kidding. Много хубаво стана. Таблета стана перфектно.
Е така мушкам жица, защото е по-дългичка. Така. Той идва от платката, както ви казах. Долу е за ербега, ето го. Напред, че ви казах за коса. Тук имаше два зъба на самото радио, ги махнах. Въпреки, че като гледам, ни пречат. Не ги махайте, ако правите също нещо. Така, сега ще сложа на телефона на стойката и ще ви покажа. Ето ми е стойката. Ще ви покажа как се... Момент, само да направим някаква видео. Искаме да падне. Виждате ли нещо? Виждате. И така малко да ви завъртя. Така. Идеални сте. Ето е лайсната. Взимам таблета. Гледайте сега. Взимам таблета. Гледам да е нагоре както трябва да е. И хоп. Не знам, виждате ли нещо още? Май видя. Виждате. Хоп и хоп. Това е. Толкова е просто. След като е на мястото си, свързвам всички букси 5 секунди. Свързваме 3-5 до джак. Льок. Мушкаме жичката още малко навътре да ни пречи. И правим фокус-мокус. Ала-бала. Ципици, лапай цици. Страничният зъб влиза. Толкова е просто. Сега ще ви покажа да ви пусна. Всичко си работи. Ето. Пускате се. И се слушайте. От кореното се увеличава. От волана. Обаче сега като не съм на контакт не мога да го увелича от там. И си го увеличавам от тук. Давам се на контакт, увеличавам колкото искам. Паси малко от контакт. Така нататък. Всичко се работи. Airbag се работи. Святка си. Както казах малко наполовина тук, обаче свети. Толкова. Аз не го използвам. Да го изключвам и включвам това въобще така. И това е, всичко се работи. Навигация си имам. Всичко си имам. Ето. От тук съм си стиглял една програмка. Увеличавам се колкото си искам от тук. По-бързо става. И осветеността съответно. Колкото си искам, ако ми е по... Няма сензор за осветеност. Майната. Не ми пречи. За секунда става. Много ми е тъмно. 1, 2. Толкова просто е. Сега се вижда тъмно. Имам си радио, биш ме пита ми колега радио, как слушаш. Ето го радиото. Трябва да изгася. Чай да мана всички глупости, дето съм ги слушал. Друго дето ще да казвам. Малко ми трудно се дърпа, обаче ако имаш. Първи път става. Хоп. Хоп. Копчанцата, както виждате как ги натискам. Има се челом. Обаче като съм свикнал, не ми пречи на мен. Защото идва малко надолу, разбира се. Иначе перфектно седи, перфектно всякъде равно, идеално просто. Навигацийка си имам. Сега сега да не пускам. Сайджик или как се казва там точно. Фейсбуци, глупости, торк имам. Ютубе си гледаме тук малки, му пускам филмчата тук. Смърфовите. И радио ще да я показвам. Не знам дали се чува. Не съм го увеличил, както ви казах, от волана много. В принцип съм като баба малко, слушам. Ето, радио си слушайте, както си искате. Като пичове. Изгасате си го, копчанцата, всичко се работи, сложил съм си. Това е, повече да ви кажа. Идеално върви. Ще слагам вентилатор отзад, защото тук съм сложил на копчанцата една програмка за гасение. За 2 пътя се пуска. Не то за таблет. Идеален е. Просто то нямам думи за таблета. Може да е Alcatel. Френски ли, не знам, френска е марката, мисля. Както и да е, перфектен е просто. Много съм доволен от таблета. Вземам го и горе си в къщи си чувъркам на него малкия, му давам си чувърка, идеален на таблета просто. Някой да ви кажа повече. Идеално. Изглежда се едно така е купено. Това е, колеги, надявам се да ви е харесало. Ако имате някакви въпроси, пишете, ще ви кажа всичко, което знам. Но той, какво да ви кажа, режете и напасвайте.
Размерите на таблета ги има в интернет. Сега да не ги казвам, не знам точно колко бяха. Казах ви за марката вече. Каква е? Всичко се работи, всичко си е перфектно, ни чука, ни тряска, ни блъска. Перфектно. Ще сложа охлаждане, вентилатор, че ще свърша там, където е дупка, да е платките се вижда. Ще сложа на вентилатор и ще взема ток от някъде. Като дам на контакт, ще тръгва всичко. Защото все пак е затворено и малко или много загрява тук. И така е. И така. Субскрайбвайте, ако искате. Абонирайте се. Да, дума. Палец нагоре дайте, ако ви хареса клипчето, ако не, дайте надолу. И така. Чао за сега от мен.